На остров Пенанг прекарахме 3 дена, посетихме мястото The Habitat, Пенанг Хил, един великолепен парк с доста атракции в него. Имаше една много красива градина на пеперудите и там постояхме, наблюдавахме красиви видове пеперуди. Посетихме и най-големият храм в Малайзия, будистки храм Кек Локси. Доста екзотичен, доста интересен, разнообразен, цветен. Имаше една популация с водни костенурки още на входа, която ни посрещна. Точно по будистки, по източен маниер, много цветен, много разнообразен. Имаше по стените на една от сградите там много интересна резба в цимента. Много красиво, много изящно направено. В парка на Джорджтаун беше неделя след обед и видяхме, че доста хора се бяха изсипали в този парк, точно по семейно му да се забавляват.